Здравейте, YouTube! Днес ще играем в Gold Beach Craft и ще ви на епизод първи. IP-то ще го има в описанието. Да започваме. Аз съм направил Home, който започна да снимам. Ето го. Сега да започваме. Ще направя честове. От първият ми клип, който представям сървъра, може да видите лаповете. Има доста фри айтеми. Да. Това е къщата, която ще започна. И сега мога да ходя да копая. И така. Ще направя няколко каменни кирки. А само да си взема камък. Да, ето. Взимаме камък. То стига за... Аз играя с текстури пак. Сега ще направя кирки. Имам го за кирка. Ще направя може би 2-3, да имам повече. Така, айде 3 кирки. Да започваме да търсим. Тук има кол, който може да послужи. Така. Ето. Слизаме надолу. И сега ще търся айрън. С него да си направя айрън кирка, която да намеря диаманти или нещо друго. Една се един от олнарите. Сървърът е доста як. От 8 часа и от 9 има евенти. Не знам защо още не съм открил айрън, като толкова много време пая. Така. Вече съм много, ще видя на кой ниво съм. Само къде беше нивата. Аз трябва съм на 17 ниво. На 12 се намират диаманти. Значи сега трябва да го правя на Brage Mining. Направо. Ще направя поредица от 5 клипа. Нещо съм намерил до сега, даже никакъв айрън, не знам защо. Странно. Тук има граса, ето кол. Една кирка замина.
Ето вижте, при стат парите са ми 77, плеерите, които са на линия в момента в сървъра, са 9. И да, има пещера. Първата пещера, която намерих, тук има лава. И първи айрон, който намерих. Има и кол. Ще направя айрон кирка и мога да намеря диаманти. На това ниво се срещат много често диаманти. В едно самостоятелен плеер, в едно купене намерих 17 диаманта само на копаене. То няма да го вземаш много на високо. Сървърът е PvP. Има още айрон. Кой ме спална и къде е? Спалнаха ни всички тука. Не знам защо. Това са плеерите и това са оунерите. Дангер 5 и Ричо Къл и за какво ни спалнаха? Лагна. Сервер лагна в момента. Ето аз тук имам диамантен сет. Лъкът и стрелите са фри. Горе-долу това беше от първи епизод. И чао от мен.